Здравейте и добре дошъл! Вие сте директор на Националния природонаучен музей към БАН. Преди обаче да ни разкажете за това, което можем да наблюдаваме на страницата на института, кажете ни, вие кога започнахте да се занимавате с наука? Добър вечер! Ами преди, може би, 35 години. Даже може повече да. Не съм ги смятал, но доста отдавна. Кое ви привлече, кое ви провокира? Ами, човек се ражда с това нещо. То няма... Има два типа учени. Такива, които се раждат с науката в себе си и до края на живота си го носят това. Според мен е генетично някакси детерминирано. Има хора, които в последствие някакси тръгват по това русло, но аз познавам много хора, които са от първия тип и според мен е, те просто живеят с това. Това е начин на живот. Кога човек си казва, аз съм учен, с първата научна публикация, с първата титла, която получава, или с професорската титла? Ами, това е един непрестанен процес на доказване. Аз, въпреки че толкова години съм в науката, имам над 160 публикации научни, продължавам да не се смятам за учен, защото всеки ден разбирам колко много не знам. Тоест, колко много неща предстои да бъдат открити. Всеки ден разбирам как неща, които съм смятал преди 20 години, примерно сега вече са други или поне имат нужда от ревизиране и преосмислене. Така че науката е динамичен процес. Това ние просто сме част от този поток и даваме по нещо. Малки тухли, такива, които как градиме пътя на научните открития, но той никога няма да престане. Тоест... Бих казала, че сте истински учен, след като толкова много се съмнявате в себе си. Но нека да преминем към това, което вие предлагате на зрителите в тази и на всички ваши почитатели, които могат да надникнат в нощта на учените зад вратите на вашия институт. Да, това е една много интересна, много, много полезна инициатива и музея вече повече от 5 години участва като партньор в нея. Ами тази година, наистина заради COVID ситуацията, всичко е онлайн, виртуално. Музея също приготви доста интересни лекции, които призовавам всички да гледат в YouTube канала ни, на Facebook страницата. Мина преди малко презентацията на моята колежка Ния Тошкова, която говореше за едни супергерои. Всъщност ставаше въпрос за, както са разбрали хората, които са я видяли, за прилепите и тяхната роля в опрашването на растенията. Нещо, което много малко хора знаят всъщност. Всъщност ние дължиме много на прилепите като опрашители, а тази година, както знаем, е годината на здравето на растенията. И всъщност акцента на нашите презентации и утре, и в други ден, всъщност ще бъде именно темата опрашители, темата за дивите растения в храната на човека. Вие имате една много любопитна, даже прелюбопитна тема, бих я нарекла. Даже много ми е трудно да я прочета. Алемурджиев чини. Да. Какво означава това? Много интересни заглавия сте сложили. Екологични супергерои, алемурджиев чини. Това са нови неща и за мен. Аз самия съм зоолог, не съм ботаник, но колегите ботаници, доцент Узунов и доцент Димитрова, утре по обед ще разкажат за... Всъщност алемурджия е науката, която се занимава именно с използването на дивите растения за храна на човека. Как диви растения навлизат в кухнята и как са интересни истории около това. Как се откриват, че стават за ядене и реално навлизат в кухнята на определени държави. Прави ми впечатление, професор Стоев, че в Медицинския университет в Пловдив и Националната спортна академия, ето и вие, разказвате за това как се връщаме към интересни неща, които сме забравили от миналото, специално храни, начини на живот. Преоткрива ли човека някакви свои неща от миналото си, за да може по съвременен начин, понякога и дигитален, да ги приложи в живота си?
Абсолютно. Древното знание, което се е натрупало в продължение на хиляди години по различни краища на Земята, те първа се открива от учените. Все пак науката е нещо сравнително ново. Последните 300 години, 400, има хилядолетие на знания, трупано от различни племена по света. Не знам дали знаете, но преди година или две една от най-големите медицински награди в света беше дадена на един китайски учен, който намери в старо писание, в стара китайска книга, едно растение, което се оказа, че лекува. Това беше за малария. Да, лекува малария. И всъщност това са го знаели древните китайци преди хиляди години. Трябваше някой да го намери просто и да го обнародва. Както се казва, цялото знание на Земята, само трябва някой да го открие. Предстоят срещи много интересни за откриването и изследването на едно динозавърско находище по българските земи. Кажете Ами повече. да, това е наистина едно сензационно откритие на моите колеги, палеонтолози от Природонаучния музей. Те ще представят нещата утре, но и в други ден, но всъщност до преди може би 10 на 15 години в България се смяташе, че няма динозаври. И беше много странно това, как по света навсякъде има динозаври, то е интересни такива, пък в България няма. И се обясняваше с теории, че почвите не са подходящи, геологичната история и така нататък. Оказа се, че динозаври има и почнаха да ги намират, само Къде е просто трябва това да ги... находище? Ами находището е в района на Трън, но за това ще разкажат моите колеги. Те вече работят в продължение на 3 или 4 години. Всяка година музея финансира експедиции и тази година беше доста плодотворна. Намериха, доколкото знам, това ще разкаже Влади и Латинка утре, но намериха поне 2-3 вида динозаври. За сега търсиме хищния динозавър. Нямаме хищни динозаври, имаме все растителноядни динозаври, но може пък и да са го намерили тази година. Не знам, нямам последна информация, така Е, че... добре, а вие какво, как смятате? Трябва ли откритията, например, остатъците и костите от динозаврите да останат там в Трънския край, където казвате, че са намерени, или трябва да бъдат пренесени в музеите, в центровете на градовете, за да могат повече хора да ги виждат? Как си представяте вие начина, по който може да се разглеждат тези научни открития? Ами аз като директор на Националния природонаучен музей, за мен е много важно да правя атрактивни, да организирам атрактивни експозиции, такива, които хората да искат да видят. И динозаврите са едно от нещата, които наистина вълнуват всеки, особено децата. Така че за мен е много важно тези неща да се съхраняват при нас, освен това и да се изучават при нас, защото тази наука е много трудна. Тя не е само копаенето. Копаенето е наистина трудно, но след това започва един много дълъг процес на реконструкция на костите, на възстановка на самите динозаври, как се изглежда. И това изисква много специфично знание, което може да се прави само в лабораторни условия, с специален софтуер и така нататък. Така че моите колеги са истински герои, може да се каже, защото знам колко години трябваше на доктор Латинка Христова, колко години трябваше да сглоби една фосилна костенурка. Просто намира отделни части по цялата там площадка, но това нещо да бъде сглобено след това се изисква. Това е по-сложно от пъзъл с 5000 части. Добре, преди да покажем прелюбопитното видео, което обещахме на всички, само кажете, имате ли място в музея, където да изложите динозавър? Ами, за съжаление, нашия музей, а той е между другото единствения музей в България, който е строен за музей. Всички останали са някакси донагласени от други сгради. Ние сме правени като музей. Но мащаба на залите не е като да може да вкараме диплодок, както е в Берлинския музей, например, или в Чикаго с техния динозавър Сю, нали, Ще го известния. надстроявате Но музея за аз много искам динозавър. да го вкарам този динозавър там, така че Добре. когато се намери, ще е измислен начин. Ами, следващата нощ на учените очакваме да ни разкажете как сте вкарали динозавъра в Природонаучния музей. А сега да видим видеото, обещаното видео на всички, които ни гледат. Благодаря ви много. Аз ви благодаря.
Но защо всъщност изобщо изследваме прилепите? Знам, че в момента те са много популярно животно. Ако напишете в Google прилеп, ще ви излезат над 10 рецепти за това как да си направите супа от тях. Но ви моля да не го пробвате в къщи, защото това е всъщност един от най-дълголетния бозайник изобщо, който живее на Земята. И за мен тяхната биология и еволюция, която са претърпели, и всичките специфични неща, които правят едно животно прилеп, са толкова уникални, че си струва да научите всъщност много повече за тях и да разберете колко съществени са те за нашите екосистеми. Но освен, че са съществени за екосистемите, те ни дават и много важна информация за това как групата животни на прилепите е научила тайната на това да са толкова дълголетни. Значи, представете си едно прилепче, което е с размери около 6 грама. Значи, това са 3 желирани мечета, можете да ги сложите до вас и да си ги сложите в устата. Толкова голямо е прилепчето. То живее около 40 години. Реално 18 вида бозайници са по-дълголетни от хората спрямо размерите на тялото им и 17 от тях са прилепи. Така че изследвайки тяхната биология и клетъчните механизми, които имат за да се справят с стреса в средата, с това, че просто генетичната информация в някакъв момент започва да се разрушава в нашите клетки, ние можем да си отговорим на въпроси, които да удължат здравия период от нашия живот, което аз лично намирам за много вълнуващо. Но все пак, нека ви кажа и за прилепите вампири, които наистина съществуват. В светът има 1400 различни вида прилепи. Три от тях са прилепи вампири и да, те наистина се хранят с кръв. Няма защо да се притеснявате. Аз в Панама си отглеждах над 40 индивида от тези прилепи в една голяма клетка. Познавах си ги всички поименно. Имаше си Пешо, Гошо и така нататък. Тези прилепи, те са изключително интелигентни, страшно интересни създания. И с това, което изследвахме при тях, е тяхното приятелство. Защото за да могат да оцеляват в природата, те сформират страшно сериозни приятелства помежду си.